Ето това, ето за това говоря, Кире. Добре! То нямаш нужда от колан. Супер, дай! Падна му нафтата, братче. Сега готна въздух, чисто с акумулатора. Много малко нафта. Вишо! Ало! Чакай, чакай, чакай! Те не му казват така на гумата. От това му каза да спре. Да му да спрема, не заради гумата, да се не види си гумата там. Да, станцията си тук ли се вземе? Не тичка да изключена. Нека сюда, ей! Мишо! Дай, премотник! Ай! Слушай да ти обади на нагла върх. Тук гаската, само как си имаш на клоп и спираш. Не си е карал, нали уволия, няма никаква драма. Спираш я и ти само заден мост. Знаеш ли, ще мога да помисля. И тук е директно на маймуна. Да? Що? Да. Мало си пластинки, да можеш да караш на бавни назад. Те са наръчките отдолу от това. Аз не знам. Кара, но тя има малко ограниченията. Не мога да караш на бързи и на заден мост. На бавни и на заден мост. Има ли се снимаш? Да, там пластинки, как това.